В дневния ред на предстоящото на 20 февруари заседание на Общинския съвет в Разград ще бъде приемането на програма за управление на дейностите по отпадъците за периода до 2016 година на територията на общината. Основната цел на програмата е да се намалят въздействията върху околната среда, причинени от генерираните отпадъци и да се подобри ефективността на използване на ресурсите. Паралелно с това в програмата е предвидено увеличаване на количеството на оползотворените отпадъци и намаляване обема на депонираните такива. Програмата за управление на дейностите по отпадъци е разработена в синхрон с националната и включва някои мерки, вече предвидени и на национално ниво. Разград, като един от най-чистите градове в страната, работи програмно по тази тема още от 2004 година, когато от Общинския съвет бе приет такъв документ. На практика настоящата програма е актуализация на разработената и приета подобна стратегия още през 2004 година. Сесията на Общинския съвет в Разград можете да гледате пряко в програмата на КИС-13 на 20 февруари от 10 часа.